Съжалявам обаче, колкото и пари да ми плащат, не бих работил в офисна заплата. Откакто започнах бизнес, е имало месеци, в които не съм на нулата, разбирате ли? Губя пари, бачкам по 12 часа на ден, без почивка, без гаранция нещо да е сигурно и губя пари. Чудил съм се как да си плата наема, заплатата. И да, някой в момента може да има царска заплата на сигурна работа, но след 5 години, без значение дали аз ще съм успял или няма да имам нито една стотинка в джоба си, аз знам, че съм научил 100 пъти повече. Ще имам знания и умения, които ти не можеш да усвоиш по какъвто и да е друг начин, не можеш да прочетеш или в някой университет да ги научиш, защото това са неща, които се учат от трудностите, от опита, от грешките в работата. И човека, който в момента му пука единствено и само да си вземе заплатата на 5-то число, той след 5 години няма да е мръднал. И за мен избора е ясен. За вас?